Президентът на Беларус Александър Лукашенко заяви, че заплахата от нов глобален конфликт никога не е била толкова близо. По време на церемония по назначаване на нови генерали в силите за сигурност, Лукашенко не спомена и дума за бунта на Евгений Пригожин. Другими словами, наш... С други думи, нашето поколение преминава през тест за издръжливост. Имаме мисия да поддържаме мира, спечене с милионите животи на нашите герои, бащи и дядовци. Това означава само едно. Трябва да бъдем по-силни от заплахата, която отново виси като сянка над земята ни от запад. Както виждате, историята се повтаря.